Здравейте, приятели! От днес започваме нова рубрика, а именно Знаете ли деца, че? И през този месец февруари, всеки понеделник, ще ви запознавам с интересни факти за континентите. Именно от тази книжка, която е част от детският отдел на библиотеката при Народно читалище Съгласие, град Плевен. И съм сигурна, че в края на месеца много деца ще са научили интересни факти за континентите. А днес започваме с Европа. Слушайте, деца! Европа се нарежда на шесто място по големина сред континентите. На територията и са разположени 46 независими държави. Всяка от тях има богата история и културни традиции. Заради разнообразните природни и исторически забележителности, европейските страни привличат многобройни туристи от целия свят. Знаете ли, деца, че Ватикана е най-малката държава в света, а в нея се намира седалището на папата? Наклонената кула в Пиза има отклонение 4,5 метра от вертикалната ос. Накланянето на кулата се дължи на структурата на скалните пластове, върху които е построена. Олимпийските игри са възникнали в древна Гърция. Айфеловата кула в Париж е едно от чудесата на модерния свят. Планината Урал отделя условно Европа от Азия, с която образуват най-голямата суша на Земята – Евразия. Това беше, мили деца, за континента Европа. Ще се видим следващия понеделник, когато ще ви разкажа за други континент. Чао за сега от мен!